дами и господа, добре дошли на гала-концерта на лауреатите от Националния конкурс за млади поп-рок изпълнители сезони 2012. Аплодисменти за моята асистентка Краси. Така, следва малко поощрение и една награда на читалище Пробуда. Поощрение получава Мила Желева. И поощрение читалище Пробуда. Мога да чета, завърша съм, моля ви. Доника Стратиева. Така, трета възрастова група, трета награда, получава Вениамин Димитров. Какво е един сезон, през който и стаята, която нож е моя, понякога се спира мама, прозорците закрива смели листи. Масата изтрива, поспира се за миг и се замисля. Въздъхва, може би, и си отива. Въздъхва, може би. Въздъхва, може би, и си отива. Въздъхва, може би.
отива. Thank you.
от много приятели. Стигат ми барана трима, а само такива обидох сърцата си, рани от моите болки да имат. А само такива, които с радост се срещат, с радост изпращат своите реки и трудни празници. Моите песни, моите песни те да запеят. Не, няма нужда, няма нужда от много приятели. Стигат ми двама, трима, ама само такива, които в сърцата си рани от моите болки. Не, няма нужда от много приятели. Стигат ми двама, трима, а само такива, които в сърцата си рани от моите болки. Thank you.